Банките с рекордна печалба за 9 месеца на тази година. Данните на БНБ показват, че системата е спечелила над 1 милиард лева. По темата Таня Илиева. Добър вечер. Добър вечер. Печалбата на банките до края на септември тази година е по-голяма, отколкото за цялата минала година, показват данните на БНБ. Това е и с 1/4 по-високо спрямо от 9 месеца на 2015. Ако тази тенденция се запази, 2016 наистина може да се окаже рекордна за печалбите им от 2008 насам. И още, данните на БНБ показват, че депозитите у нас продължават да растат. Само на домакинствата са се увеличили с близо 7%. Спрямо миналата година необслужваните кредити пък намаляват. На този фон бизнесът у нас се оплаква, че плаща 16 пъти по-висока такса за плащания в евро тук, отколкото в Германия. Фирмите се надяват това да се промени. Какво обаче отговарят банките? Вижте. Износът и търговията с други европейски компании движат икономиката ни напред в последната година. Явор е управител на фирма за транспорт и логистика и е скандализиран от високите банкови такси за трансграничен превод. Таксите за преводите се различават коренно от тези, които заплащат наши контрагенти в други страни в Европа. Един превод за 100 или за 1000 евро, изпратен от Германия до България, струва 1 евро. В България средната цена на такъв превод е 16 евро. Скъпите такси товарят бизнеса и помагат стоките да стават още по-скъпи или неконкурентни. Тази транспортна компания има стотици плащания всеки месец. За да пестят от банковите такси, окрупняват по няколко превода наведнъж. Такава е и масовата практика. Бизнесът се надява това да се промени от 1 ноември, когато единната зона за плащания в евро, така наречената СЕПА, става задължителна за всички в общността, включително и България. В цяла Европа цените са идентични. Целта на създаването на системата СЕПА е да бъдат изравнени условията за извършване на преводи, съответно и на цените в целия Европейски съюз. В писмен отговор от БНБ посочиха, че СЕПА уеднаквява условията за преводите в евро в общността, но не и цените. БНБ нямала правомощия да определя размера на таксите на трезорите. От Банковата асоциация отказаха интервю, но отговориха, че тарифите в Германия и България за превод в евро не могат да се сравняват, защото там това е национална валута, а у нас чужда. Така на този етап индикации за намаляване на такси превод, въпреки еднаквите условия, няма. За BTV новините, Таня Илиева.